Здравейте! Продължаваме с поредицата за триопсите. Предишният епизод беше за прехвърлянето от малкия аквариум в големия. Да приемем, че вече сме ги прехвърлили. Значи прехвърлянето става някъде има около 10 литра вода. Стара вода, която е абсолютно съща температура като малкия аквариум. Така че малкия аквариум може с термометър да уеднаквим. един 2 градуса да има да има разлика. А, коралов пясък, тук има сигурно над 10 яйца на чупени. Преди време този коралов пясък съм го използвал за други триопси, промите. А, температурата 28 градуса. Сега, основно триопсите измират от грешки с храненето. В самото начало, дори малко храна да слагате, тя ще се мъти водата докато минат поне 2-3 седмици да се завърти азотния цикъл. Хубаво е да имате растения да поемат азота и тук има едни интересни растения. Те ги има за всяка чешма. Едно като салата такова изглежда. Те ги ядат. Това също отнема от азот. Така. Тук в този се виждат около 7-8 нарязани листа. Те три си ядат по малко от тях. Храненето. Освен гранулите, които слагате сутрин и вечер, гранулите трябва да са качествени. Показвал съм ви ето ги, това е на Хикари. Искам да ви покажа и още ни много финни. Това е на Тетра Про. Те са много нежни и малко мътят водата. Когато имате в началото, стартирате ми е сигурно около 10-3 обсадимата и вече, както виждате, аз имам 2 с възрастта и особено като мине един месец започват да умират някои от тях. Проблема е при смяната на черупката, молтинг, така наречения. Когато имате повече триопси и са по-гладни, сутинта може да им слагате и за златни рибки, за дискуси, различни храни, които те ще изядат веднага. Ако триопсите са малко, както е тук, слагаме само храна за сомчета, която не мъти водата. Добавете си и малко инфузори, ако сте направили към водата, те също пречистват а, някои тънкости, за да могат правилно, когато си сменят черупката, с една дървена клечка я махате, защото не е естетично вътре да стои водата и отделно разваля водата. А, погледнете тук нарязаните моркови. На миналия клип бяха малко по-големи, обиквено през нощта ги изяждат повече. А, почти винаги те трябва да имат с дебелината някъде мога да ги направите нарезанчета като голяма солета, върват се около 30 секунди, измиват се студена вода и си сипват в аквариума. Те си им постоянен ресурс на храна и витамини, без да мътят водата и слагате количество, което дозидат за до 2-3 дена. Ако ходите някъде на почивка или някъде ще отсъствате 2 дена и 3, тогава може да сложите направо изчистени сурови моркови, по-големи лентички. Те цели 3 дена ще стоят във водата, ще им осигуряват храна и няма да се размъти водата и ще имате живи тьопси, като са пиберет. Нали, отделно, нали, филтъра. Ай, а като тогава не трябва да и лампата. Да са по-натъмно, да са по-кротки. Има една интересна храна тук, която е, виждате. Това е морска салата от нашето море. Аз съм си я събрал много хубава, зелена. Направо съм я брал от морето от един камък. И измил съм я добре. Замразил съм я. Размразявам я, промивам я. Погледнете какъв хубав зелен вид има. Те ядат по-малко. Нещо не ядат, ядат но не ядат много. Тя също им дава доста витамини. Дава им йод. Сега за... Могат да си сменя черупките, Имат нужда от калци, Който както виждате, те си го взимат от кораловия пясък. И от черупките. И другото е... На 10 литра вода се слага една капка йод. Ако сменяте, да речем, аквариума, махнете 5 литра и добавите 5, може също малка капка да сложите. Не прекалявайте с йода, защото му остане токсичен. Но аз, да речем, тук в началото 10 литра, после добавям още 5 литра. Аз тук вода не съм сменял, по-скоро съм доливал. Започвам от едно ниво и вървя нагоре. И до момента мисля, че съм сложил две капки йод, защото някои триопси. Така, здравейте пак, продължаваме. А, нали, за храната, да ви кажа, обикновено неща, които ще се развалят, е хубаво да ги сложите сутринта. Нали. Аз слагам филе от а, речна риба, не слагайте от моска, защото е мазна. А, филе от речна риба, която слагам, някои от тях ядат по-малко. Слагал съм, да речеме, сварено яйце като жълтъка съхне няколко часа да се втвърди, те си гризат по малко, вечерта го махам, нали? да експериментираме различни неща. Пърче черен дроп съм слагал, черен дроп от риба, може да опитате с а... размразена скарида, да речеме, или месо от прясна скарида, или месо от рак, всичко може да експериментирате, просто да е добре промито, да го сложите а... на ето това тук по-голото място, и вечерта да си помните колко парчета и да ги махнете. За през е хубаво да имат гранули, които са или а, тетра за сом, или нахикари за сом, които не се мътят. А, те казвам, че през са активни, моркови също може и тиква по същия причина, като солетки ги правите, сварявате за 3 секунди. Ако нямате моркови, а една тънко спи моркови, моркова се бели, а, след което се срязва, маха му се вътрешността, винаги само най-качественото морково. Най-качественото от най е в периферията, където има най-много витамини и е най-меко. Няма нужда сърцевината да им давате, те няма да ядат. И а, това е като храна и месо, може да им... Може да пробвате различни неща, каквото и да пробвате, сутринта го слагате, може би още на обяд да го махнете. За... А, в момента, както виждате, водата е доста биста. Преди време не можех да се оправя. Водорасли, зелена беше водата, така накрая се поукроти по малко. Може би а, с а, помощта на инфузорите или просто се понамали азота, водорастите помогнаха. Но така е най-хубава кристална вода, която ако не се получи, не се я е досвете, защото е напълно нормално. Пинов аквариум и в началото, докато схванете три опса, отделно изчислявате храната на техния брой. Къд са 7-8 е много лесно, винаги има някой гладен, защото те като си сменят обвивката, някой път не ядат преди това или не ядат след това. И вие смятате, брояно това е, ако случайно храната остане по-добре с пипетка или спинцовка и я махнете, защото а, веднага показва дискомфорт, отиват на филтъра, отиват въгъла, почват да плуват с краката нагоре. Триопса много бързо си показва дискомфорта. Когато е щастлив, си лечи. Когато не е щастлив, също много добре си лечи. И това е... Тук съм сложил още един нагревател, защото от време на време им качвам до 31 градуса. Това са три триопси. Ако гледате американски, те са 25 6 градуса. Малко по-лесно е при по-хладка вода, а пък европейски може на 22, още по-лесно. И това са тънкостите, също... Не бива да ви депресира, че като мине, че някои от тях умират, защото триопсите при тях си има и канибализъм. От 100 триопса на по- такава голяма... Те почват да устаряват от 1 месец до 2 месеца. Вече 2 месеца австралийски почти не се очаква да бъдат живи. Както се вижда, тези са възрастни, по-бавни са, балансирани са. Малко е поучително и за човешкия живот. Триопсите също имат различно поведение като малки в следна възраст, като възрастни. И а, това, което е проблемно, няма как да помогнем, ако трудно си събличат черупката. Можеме само нали, таз, този йод, който съм сложил, но не може да пекаляваме с него. Там в далечината се вижда, не знам дали виждате как мърда едно малко, имаме едно странно явление. Излюпили са се три опси, въпреки че един месец има твърда вода, от време на време, като има яйца, се излюпва по някой малък, както случва в пирота. И той си живее, покрай големите, не изисква никакви специални занимавки да има. И а, това е за сега. Ако има някакви въпроси, пишете. А, и друго, което аз го правя, вие може да не го правите. Когато имате вече мъртъв тироб, се е хубаво да го пуснете в природата, не да го хвърлите в буклука, за да може да се а, биологично да се рециклира. И така малко да погледнете по-философски на нещата. След като са си гижили толкова за него, не заслужава да отида в Букука. Или просто може да го закупаете някъде. И така. Благодаря ви и приятно гледане на тези животни.